С iPhone 16 идват и аксесуарите за iPhone 16. Днес ще си говорим за кълъвчета, ще ви разкажа трябва ли да имате кълъвче, не трябва ли да имате кълъвче и да ви покажа малко от всичките модели, които съм взел. Както всеки нов iPhone, и iPhone 16 много нашумя. Както всеки iPhone, няма наличности, някои успяха да се доберат по-късно, дори по-рано. Аз днес съм ви приготвил един основен модел, 16 розов. Що розов? Що ли? За да може да се вижда по-добре през пластик Clear кейса на Spigen. Сега ще ви покажа кейсчета на Urban Armor, сега ще ви покажа кейсчета на Tactical, сега ще ви покажа кейсчета на Spigen. Както знаете, това на мен са ми любимите марки. Ще разгледаме какви модели съм ви докарал тук, какво съм ви подбрал. Имаме Carbon, имаме Clear, имаме с MagSafe, имаме без MagSafe. Имаме общо взето от всичко. Трябва ли да носите кейс? Това е вечната дилема. Повечето хора носят кейс, други не носят. Трети казват, ма той за какво ми е кейса, така ли че се чупи. С хубаво кейсче телефонът ти няма да се щупи. Новите iPhone са още по-удароустойчиви, поне според мен, все още не съм го изпитал, все още не е падал. Аз дълго време ходя без кейс, вече над 2 години телефона ми беше без кейс, но защото наистина много го пазя, много съм му свикнал да е в ръката ми и не го изпускам. Но винаги като си взема нов телефон, задължително първите 6 месеца ходя с кейс, ходя с протектор, защото в крайна сметка те са направени да се чупят. Ако не се чупеха, нямаше да се продават нови. Както знаете, телефоните вече издържат много. Повече хора, като ги питаш, те не могат да различат 12, 13, 14, 15 и 16. Вече 16-ката можем да я различим по допълнителното плъзгащо бутонче вътре, което всъщност е доста удобно, единствено ако снимате хоризонтално. Ако снимам вертикално, аз с моите големи ръце, особено на малкия 16, ми е много трудно да си сгъна пръста и шансът да изпусна телефона става много голям. Бутонът наистина е удобен, малко сега да поговорим за 16-ката. Готино е да можеш да си контролираш различните неща, камера, зум, стайловете, exposure. Аз като човек, който ги ползва, съм привърженик на бутона. Кажете ми вие какво мислите за него, ще ви отползвали, пробвахте ли го и колко от вас вече имат iPhone 16. Така, минаваме и към кълъвчетата. Това е един Clear кейс на Spigen с MagSafe, черно кръгче, на черен телефон ще стои по-добре, затова имаме и на Spigen модел с бяло кръгче, кръгчето казвам на MagSafe магнита, който закрепя допълнителни аксесуари. Може би съм ви казал, аз имам допълнителната батерия, имам и MagSafe зарядното, което доста често ползвам в колата, защото е по-удобно. Наистина е нещо, което на мен лично много ми допада и като сте с кълъв е по-добре да имате кълъвче. Ако не ползвате MagSafe аксесуари, вземете си като този Clear кейс, който няма да ви загрозява гледката, ако смятате, че е така. В началото, когато излязоха, това мисля, че бяха на 14-ката, излезе MagSafe-а. Всички искаха да кълъвче с MagSafe, защото е по-секси и изглеждаше по-скъпо, защото си с новия iPhone. Продължаваме по големина. Все още говорим за кълъвчетата за iPhone 16, чистата 16, не плюс, а чиста 16, както е и ето този кълъв на Tactical. Този кълъв, виждате, тук се пише Tactical, малко по-мъжки кълъв, по-ръгет, със сигурност пази много добре. Както виждам, ръбчетата са подсилени. С такъв кълъв няма как да ви се щупи телефон. Ако имате протектор, сте защитени. Слагаме кейса, пасва перфектно. Дори, това с тъмния кейс, тук изглежда вече пепел от рози. Не е толкова светло-розово, само тук се показва розовото. Много е яко. Хората, които искат розови iPhone и обичат да си изпускат телефона, един такъв солиден кейс на Tactical ще изглежда много добре. Следващия е кейс на Spigen, който е с едни триъгълничета отзаде. Има грип отстрани, т.е. е така да се усеща повече. Нека видим как стои. Малко по-изчистено. Определено тъмния телефон ще стои по-добре. Този вече си е направен за тъмния. Тези кейсчета на LAK, които са Urban Armor, са много солидни. Още от години ги познавам, харесвам марката и сега ще ви покажа за малкия iPhone, розовичкия, за да добиете представа какво ще е и за големите iPhone. Това е един малък танк. Само чуйте как звучи клипа отзаде. Тук пан за мишки. Много е солидно, много е здраво, много е стърди, много е всичко. Слагам го кейса и мисля, че мога да падна от някъде с него и няма да се случи нищо. С добър протектор, който може да си купите от DiceBG. И като казах купите, ви напомням за кода за отстъпка DiceTube.
с DiceTube може да вземете процент отстъпка от повечето продукти и аксесуари. Преди да чекаутнете, преди да платите, вкарвате кода и разбирате дали взимате процент отстъпка. Не на всичко е кода. Сложете в кошницата, сложете кода Dice-Tube и вижте дали взимате отстъпка. Това всъщност отзаде не се отваря изобщо трудно, просто накрая последните сантиметри са така по-солидно направени, е да можете така да си оставите телефона или евентуално ето така да си оставите телефона, което е супер удобно. Аз можех така постоянно да си тежа телефона, щях да го ползвам задължително, така че с този кейс можете. Много така солидно изведени бутони, ако имате ръкавици, примерно сега идва зимата, ще е много удобно с лак. Няма как да сбъркате с Pygen и с Tactical. Марките, които съм ви показал в момента, а и другите марки, които предлагаме, няма как да сбъркате. Взимате си протектор, взимате си добро кълъвче и сте топ. Айде ще грабна още един кейс, така, да ви го покажа и демонстрирам пак на лак групата. Този е за 16 Pro Max, който все още очакваме да дойде. То просто е много здраво направено, гледайте. То е, както казах, танк. Няма какво да ви се случи, ако телефона ви е с този кейс. Откъдето и да падне, ако имате протектор отзаде, слагате един протектор на камерите и сте спокойни. Както виждате, размера на Pro Max и на стандартния е доста по-различен. На мен лично, понеже съм с големи ръце, Pro Max винаги ми е фаворит и обичам да имам така големи неща, на това съм свикнал в ръцете си. Имаме карбонови, ето този на Tactical е карбонов, също много готин, много лек кейс, който иска да е с по-малка протекция, защото както винаги, колкото по-лекичък е кейса, толкова по-малка е протекцията. Дават ви стикерче, Tactical винаги, така грижливи за вас. Тук е сериозно изрязан кейса. Карбон. Имате lifetime гаранция с това кейсче на Tactical, както и мисля, че всички продукти на Tactical са с lifetime гаранция. Карбона си е карбон. Много здраво направени, много хубави, много солидни, с еко опаковка, както те казват, за да пазим планетата. Мисля, че това е за този епизод. Кажете ми, вие ще си купите ли iPhone 16? Купили ли сте си iPhone 16? Харесва ли ви този iPhone? Ще го ползвате ли? Кажете ми кой кейс бихте си взели? Кажете ми дали обичате да си носите телефона с кейс или без кейс? Ползвате ли протектор? И гледайте останалите видеа в TikTok, Facebook и Instagram. В TikTok ще кача много интересни неща, ще кача едно кратко ревю на iPhone 16, какво мисля за него и чао и до следващото видео.